Йо, преди да започнем с този епизод на Зад кадър с Clouds, искам да ви представя моите спонсори или по-точно спонсорите на подкаста, а именно Uncertain. Марка за фитнес дрехи, оборудване и аксесуари, от които всеки от вас може да се възползва. Все пак, след 3 месеца е лято. Всеки би желал да влезне в форма и да се чувства перфектно в кожата си. Това, което лично много ми хареса, са унисекс тениските. Дизайните са брутални, стават за тренировка, за навън или просто за casual визия. И ако като мен си харесате по нещо, искам да ви изненадам като ви кажа, че имам промокод, а именно CLOUDS15, който ще ви осигури не 5, не 10, а цели 15% отстъпка само за вас. Можете да се възползвате директно през линка долу в описанието. Нека започнем с епизодът. Здравейте на всички, аз съм Clouds и добре дошли в Зад кадър с Clouds. И днес имаме гости. Здравей, как се казваш? Представи се накратко. Кой си и как се озова като монтажист на аниме Краско? Аз съм Иво, озовах се при аниме Краско и януари-февруари месец, мисля, че нещо такова. Просто му писах и станаха работите, да. И от тогава вече си бачкаме, нали? Помниш ли първото видео, което монтира за канала? Как ти се струва то сега? Първото видео, една секунда сега да проверя. Мисля, че беше Killing Bites видеото, което ми се струва много за едитът в момента, защото промених стайла си от тогава много. Иначе, преди това сме качвали някакви видеа заедно. Почнах от видеото тази нова манга е уникална. Това е първото видео, което е качено и съм правил. Но че първото видео, което съм правил е за Killing Bites. Супер! Твоето лично мнение, според твоето лично мнение, кое всъщност прави един добър монтажист добър? Какво прави един монтажист добър? Колкото повече неща може да прави, това според мен го прави по-добър. Ако е примерно добър само в едно нещо, той е добър само в конкретно нещо. Например, ако може да прави аниме контент, гейминг контент, влогове, нали, подкаст и така нататък, според мен това го прави много добър монтажист. Кое е по-трудно? Техническата част или усещането за ритъм и хумор в видеята? Според мен усещането за ритъм е по-трудно и като цяло сторителинг, как да направиш хубав хук, това е много по-трудно според мен. То не е само в монтажа, примерно в thumbnail making също е така. Тези философски неща, които карат зрителя да си задържи вниманието над видеото, на самото видео. Иначе техническата част всеки може да направи. Не е нещо сложно, има много туториали в YouTube, но според мен философските неща са по-трудни. Колко време отнема средно едно видео от суров материал до финал? За аниме видео не говориш? Като цяло, каквото и да е тип видео. Спрямо до сега каквото си правил. Много зависи по принцип, защото примерно за подкасти е по-лесно, просто сменяш камери и подобни неща. Иначе за аниме контент ми отнема около 6 часа, нали, средно статистическо видео. Разбира се, имам и някои, които съм ги правил доста повече време. Като, например, топ 10 малки, това го правих към 10 часа, 11 часа ми отне. Иначе за гейминг видеята, примерно, е много по-трудно, защото има някои сичи, които ти дават суров материал от 10-11 часа, примерно, и трябва да го нарежеш, да го досвършиш някакви ефекти, да направиш хук интро. И отнема доста повече време. И трябва да прегледаш самия материал, нали? Имало ли е момент, в който си казвал, това видео няма как да стане? Не, според мен никой не трябва да има такива моменти. Просто го пренаправяш и правиш го, докато би ти хареса на тебе. Примерно, видеото в аниме Краско, анимето, което ме доказва, че нямаш приятели, това видео го повторих сигурно към 3 пъти, защото много не ми харесваше как стана. По-трудно ли е според теб да се монтира аниме съдържание спрямо други тип видеа?
В смисъл, мисля, че е средна работа. Примерно за гейминг контент, нали, както дадах пример преди малко. Когато има повече суров материал, доста по-трудно. Но иначе, overall, мисля, че е средна работа. Не е чак толкова трудно да се монтира на аниме съдържание. При направата на тези видеа спрямо каналът му, гледал ли си аниметата предварително или си ги научавал, нали, покрай монтажа? Мисля, че повечето хора ще трябва да ги гледат предварително. Аз лично не съм ги гледал. Нали, повечето някои съм ги гледал от преди това, нали. Но си ги правя покрай монтажа, нали. Просто сващам и си влизам в ритъм. Примерно не съм гледал за Code Geass. Ревюто за Devil May Cry не съм гледал анимето. Просто ги правя. Ага. И си прецъквам първите епизоди, примерно. Да видя за какво става на въпрос. Да, защото примерно в момента той може да каже нещо, което е излишно или не е задължително и е нужно да си имаш представа, разбирам. Иначе, как се решава кога да има меме, саунд ефект или пауза в монтаж, нали, самото видео? Това трябва по-скоро да го почувства човек. Аз, примерно, когато видя нещо смешно, просто слагам някакво меме, което ми дойде първо на ум. И така стават главно нещата. И да, няма някаква формула за това. Да, че в интернет много често се публикуват неща от сорта на кога трябва да качваш видеа или кога трябва да сложиш, примерно, саунд ефект, меме и така нататък от известни ютубъри, би го поставила в кавички, които просто са използвали изкуствен интелект за всичко и в смисъл са станали известни някакси. Иначе, спрямо работата ти с Краско, някога случва ли ти се да махнеш шега или нещо, което да ти е било лично много смешно? Да, имам такъв случай с едно видео, мисля, че за One Piece беше. Махнах едно меме, защото беше леко прекалено за YouTube. И мисля, че ни демотизират за това. И това просто реши да го махна. Според теб, възможно ли е прекаляване с ефекти и мемета? Определено. Даже дам чист пример. Наскоро видях, ми излезе ми в YouTube едно видео на Tad Stoner. И нали, там обикарат някакви държави, не съм много запознат, просто го прецъках набързо. Казаха ми да го видя. И там през 10 секунди слагаха меме и това лично за мен загрузява самото видео и става доста неприятно в един момент. Трябва да има баланс в тези неща. Да. Ти как намираш баланс между информацията и забавното в видеята му? Като цяло не съм аз човек, който да го избира това. Той си го решава в скрипта, нали, когато пуска шега, слагам меме. Когато говори за нещо информативно, нали, правя едитинга да е такъв по-информативен и документален. Не мисля, че съм аз човек, който трябва да прецени това. Монтажът влияе ли реално на задържането на аудиторията? Да, влияе много на ретеншъна. Примерно, нали, вече с стигащото TikTok поколение, трябва да има според мен по-хубав монтаж, за да се задържи вниманието на хората. Защото хората са свикнали да скролват в TikTok, примерно, и там ако нещо им граби вниманието за точно 2 секунди, те няма да го гледат. Нали? И според мен монтажа влияе много за тези неща. Имало ли е видео, което си обработил и си сигурен, че е фаяр, обаче то не е тръгнало? Да, мисля, че имаше такова видео, примерно, както има и обратното, нали. Примерно това видео за Наруто, което беше първото, нали. Какво ако Наруто беше зъл? Това мисля, че нямаше да събере толкова гледания, но стане едно от най-гледаните в канала, нали. Иначе, за което съм очаквал да стане, мислих си, че видеото за Шангрила ще събере доста повече гледания, но то не се представя много добре.
Какво най-често хората подценяват в YouTube монтажа? Сторителинг, според мен. Хората най-много подценяват сторителинга. Той е изключително силна част от монтажа. И като цяло и хулка на видеото. Мисля, че това са едни от най-важните неща при монтаж и хората много често ги избегват. Мгм. Според теб алгоритмът помага ли или по-скоро пречи на креативността? Зависи как бъде поднесен тази креативност, защото ако знаеш ако знаеш как се прави, не би трябвало да има проблем. Но ако нали нямаш толкова опит или нещо подобно, нали, не знаеш точно как стават нещата, може да ти попречи, да. Лично теб, какво те мотивира да продължиш, когато си супер уморен от монтаж? Понякога трябва да имаш дисциплина, защото тази професия е много тегава. В смисъл, не всеки може да едитва по 2 часа на ден, примерно. И просто трябва да продължиш. Дисциплина, нали. Ако не продължиш, ще има бърнаут и такива неща, което нали, не е много яко, като замислиш. Ти лично какво би посъветвал хората, които искат да се занимават с това, в случая да бъдат монтажисти? Какво би ги посъветвал? Първо да намерят нищо, което искат да занимават. Дали би било гейминг или аниме контент или документалки, нали, много примери има. И като цяло да гледат си изградят хубаво портфолио, да гледат много туториали и да комуникират главно с английски съдържатели английски създатели на съдържание. Ти лично би казал това. Според мен, като монтажист бих препоръчала да си преценят коя програма ще им е най-лесна и какви ефекти биха използвали така нататък. В смисъл, това малко по-напред се, нали, за ефектите и това се избира, но да. Най-добре е първо, нали, да си изберат програмата, за да могат да преценят какво ще правят с нея. То според мен в видео едитърството като цяло нямаш много избор, или ще е DaVinci, или ще е Premiere и After Effects. Мисля, това са двете големи програми, които други са просто не се заслужават да им държат внимание. Те са някакви мънички, ама в смисъл са много лесни. Примерно CapCut. Аз за някакво време използвах Clipchamp. Не знам това как го намерих. Това е някакво на Microsoft. Такива софтуери по принцип, ако искаш да се занимаваш с клип съдържание, нали, да правиш клип с контент и само кътове и такива неща, да, нали, може да стане, но според мен Premiere или DaVinci си е най-добрият избор. Да, за професионално видеообработка това е така. Ти лично как виждаш самото развитие на аниме YouTube в България? Понеже е доста говорима тема. Много хора започват да се интересуват от него напоследък. Според мен анимето става все популярно в България, но YouTube контента, нали, гледането му намаля, защото малко хора правят аниме контент в България. Според мен, ако се появят повече хора, които да правят аниме контент, гледането ще се дигнат драстично. Какво следва според теб? Какви са ти твоите цели, проекти или просто искаш да се занимаваш с още по-добър монтаж? За сега просто гледам да импрувам, нали, да ставам все по-добър в моите цели. Иначе за собствени проекти мислих си да направя нещо, нали, по-така голямо. Мислих си да направя като 3D документален филм, но още е в процес на мислене. Като цяло това нещо. Има ли нещо, което искаш да споделиш на зрителите? Ако има хора, които искат да занимават с монтаж, първо да го обсъдят, нали? Да си го помислят дали искат да занимават, защото това е много неблагодарна професия в голям аспект от времето, нали, докато не започнеш да се катериш нагоре, нали, по-среднглаво. Иначе да правят това, което обичат като цяло. Добре, благодаря много за участието и че даде малко светлина върху това, което обикновено остава скрито зад видеята. Ако на вас ви беше интересно, оставете един лайк, абонирайте се и напишете в коментарите дали искате още такива разговори с хора зад кадър. Аз бях Клаудс и ще се видим в следващия епизод. Чао!